Добро утро отново. Анонсирахме ви вече, че от различни автосервизи отчитат, че има много повреди на автомобили заради горивата, които се използват. Некачествено гориво. До какви повреди могат да доведат такива ситуации, в които сипваме нещо, което очевидно не е с добро качество? Колко ще ни струва ремонта заради странни примеси в горивата? Отговорите от Георги Георгиев. Сега в На твоя страна. Добро утро. Колеги, добро утро. Наистина, според автомонтьорите, все повече шофьори идват в сервизи като този заради проблеми, свързани с некачествени горива. Само да кажа, от началото на годината около 190 000 литра некачествени бензин и дизел са спрени от продажба в бензиностанциите в страната, именно заради различни влошени показатели. Как обаче това влияе върху автомобила ни, как ще повлияе и на джоба ни? Румен Дунев от Националната камера на автосервизите в България до мен. Добро утро. Добро утро. Идвате наистина шофьори при вас с какви оплаквания заради лоши горива? Да, идват, забелязват се най-вече оплаквания по проблеми, свързани с горивната уредба и с изпускателната уредба, най-вече DPF филтрите, катализаторите, EGR клапаните. Как конкретно влияе върху отделните елементи? Може ли да покажем, например, един такъв? Ами, когато горивото не е достатъчно качествено, то няма пълно изгаряне и много често се наслагват ето такива отлагания по изпускателната система. Най-често страдат DPF филтрите, които се запушват много бързо и лесно. Тяхният демонтаж и почистване струва доста скъпо. Да кажем всъщност и кои други елементи страдат. Може да се стигне дори до повреда в двигателя. Казват експертите, говорихме и с вас преди това, че това е бавна смърт за двигателите, например. Да, колкото по-некачествени са горивата, толкова е по-голяма амортизацията на автомобила, на двигателя на автомобила като цяло и отделни негови елементи. Само за сравнение мога да кажа, че един дизелов инжектор струва от порядъка на 600 до 1200 лева. Един EGR клапан струва около 600 лева. Почистването на един DPF филтър също струва някъде между 450 до 600 лева. Ако ви удари двигателя? Ами, ремонт на двигателя, за съжаление, е доста скъп ремонт, който може да надхвърли 1500 и 2000 лева, зависимост от самия двигател. Така, като дръпнем чертата, може би стават въпрос наистина за няколко хиляди лева, сериозен разход за шофьорите. Какви са най-честите проблеми и оплаквания, с които идват тук? Напоследък, виждате ли ръст на тези оплаквания? Да, оплакванията са, че двигателя не работи равномерно, гасене на двигателя, прекъсване на двигателя, липса на мощност, всичките тези неща притесняват клиентите. А за симптоми, по които веднага може да разпознаем, че имаме проблем с горивата и автомобила? След като се направи диагностика, голяма част от тези оплаквания са на базата на лоши горива. И тук е мястото да спомена, че автомобилите отговарят на някакви евростандарти. Тези евростандарти са заложени при някакви евростандарти на горивото. За съжаление, в България всичко се измерва по български държавен стандарт. Даже редица от веригите бензиностанции започват да търсят други фирми за контрол и следене качеството на гориво. Откъде идват всъщност проблемите? Често говорим за примеси, за допълнителни елементи, които се влагат в горивата. Кое най-често поврежда отделните елементи в автомобилите ни? Ами, на първо място влагата, тъй като в резервуара на бензиностанциите, от разликата в горивото топло-студено, винаги се получава конденс на повърхността на резервуара, който конденс после като капчици вода падат в горивото. За съжаление, но разреждане се получава. Точно, разреждане с вода, но то не е умишлено от страна на бензиностанциите, а то е естествен процес, който просто бензиностанциите трябва да извършат по-чести профилактики и източване на тези така наречени мъртви нива. Какво е решението всъщност? Как ние да разпознаваме горивата, как да разпознаем автомобила, ако има проблеми с тях? Ами, ние трудно бихме разпознали качеството на горивото, тъй като за това са нужни на лабораторни методи, но като превенция всеки един водач може да слага стабилизатори на горивото, така наречените добавки в резервуара, като по този начин превантивно да се предпазва от такъв тип проблеми, дори ако заради лошо или некачествено гориво. Казвате за двигателя как да разпознаем, какви са симптомите. При филтрите обаче, тъй като това може би е най-масовия проблем, филтри, дюзи, там как да разпознаем, че става въпрос за проблем? При много от новите автомобили на самия горивен филтър има датчик, който когато усети, че има наслагване на
вода и на влага автоматично светка лампа на таблото. Добре, благодаря много за ценните съвети и още едно предупреждение за финал. Внимавайте и откъде зареждате, защото често горивата, некачествените горива, които са изтелени от пазара, отново се връщат в търговската мрежа, този път обаче в бидони или в туби и на доста по-ниска цена, около една трета. Чухте обаче, че ефтиното може да ни бъде, да ни излезе скъпо, така че наистина внимавайте откъде зареждате. Няколко хиляди лева може да ни излезе сметката. Да, сега остава в туба или от дамаджана да зареждам. Въобще опасност и дебнаш от всякъде. Голямо внимание трябва да има за всичко.